Боже, ние ти благодарим в името на Исус. Амин. И се радваме, Татко Святи, правим, че днес, Господи, имаме тази възможност отново да се срещнем и да бъдем заедно. Амин. Ние искаме да се поклоним и да ти изразим нашата обич и нашата признателност и нашата любов към Тебе, Посланника Свята. За това, че, Господи, Ти да опази живи, Татко Святи, макар и да някой от нас да преминаваме през вълната на мрачната сянка, Ти беше с нас. Много разчитаме да време на саторите на манда към ден сил, среден сакан, да франса да не даде кракаец. Татко, ние не знаем, Господи, какво ще се случва през останалата година, тъй като бяхме предупредени и видяхме, Боже, знака. Но ние Ти молим да напазиш, да нас закриеш, понеже това е Твоето обещание, което се святи прави. Понеже Ти си казал, Татко, че знаеш как да опазиш праведния воли, а нечестивия държи под наказание за съдния ден. Халилуя, понеже ти правиш разлика, Татко Святи, между доброто и злото, Господи. И Ти знаеш как да опазиш, Господи, народа си, който Святи прави. Няма значение през какво време минаваме, какво се случва и какви са нещата. Ние знаем едно, че в раните на Исуса не сме царе. Амен. Халилуя. Ние знаем, Господи, че наистина ще подновява силите ни, като на орлици, Татко, и ще тичаме и няма да се изгоряваме. Халилуя. Халилуя. Ти си ни казал, призови от ден на напас и аз ще избавя, а Ти ще ме прославиш. Обаче наистина това е наистина време на напас, която дявола се е устремил, иска наистина да затвори, иска наистина да омаломощи, иска да повреди. Халилуя. Но Ти си казал, че Ти идваш в помощ. И Ти благодарим тази сутрин. Че Ти си нашата помощ. Ти си нашето бъдеще и нашата надежда. Халилуя. Ние смело заставаме тук и казваме, че кой ще няма да се дръпнем назад, но Ти ще вървим напред. Въпреки всичко, което се случва. Въпреки всичко, което се случва. Халилуя. Халилуя. Поне сме под Твоята защита. И в святата кръвна агнеца Божия е тази, която напази. Амин.